Сега, се казвам на ти, точно се занимавам с Agile последните 6-7 години и днес ще ви поговоря за нещо, което според мен е доста интересно и полезно за всички Java разработчици. Колегите днес представиха доста интересни нововведения от JDK 8, но на база на всички тези нововведения навлизат нови техники за атаки, съответно отварят се нови уязвимости в приложението и така нататък. Та идеята на текущата сесия е да представи еволюцията на security модела в Java. Първо да представим какво представлява security в Java. След това да видим как този security модел се пренася в новите версии на Java, JDK 8.9 и така нататък. И ще разгледаме, разбира се, security по отношение на различните аспекти. Преди това, както колеги в най-ми спомена, тези от вас, които не са се успеяли все още към Java в потребителска група, нека го направят. Редовно да провеждаме сбирки на групата, на които говорим за всеки нови неща. Говорихме за новата модулна система в JDK 9, скоро предстои есента семинар за JavaFX, така че поканвам ви да се subscribe-нете. За какво ще си говорим днес? Първо ще поговорим за различни аспекти на сигурността в Java, гледна точка на няколко неща. Първото нещо е Security Sandbox модела, който ни позволява да зареждаме код отдалечено от Java виртуалната машина и разбира се по сигурен начин, т.е. този код да не може да увреди по някакъв начин нашата система. Второто нещо е, ще разгледаме разбира се и допълнителни API-та, които ни позволяват да реализираме сигурни приложения. И не на последно място ще разгледаме някакви добри практики, които девелоперите трябва да следват, когато разработват сигурни приложения. Т.е. това са такива практики, които в общия случай или се пренебрегват, или не се взимат предвид на базата на това, че повечето девелопери не са запознати с security модела в Java. Кой от вас също се запознат с sandbox модела в Java? Security sandbox модела? Никой? Има имплейки, да. Други примерите са имплейки. Така, добре. Ще видим първо какво представлява въпросния sandbox модел и каква е неговата еволюция. Традиционно, как компаниите защитават своите асети? Значи, в общия случай се използват средства като защитни стени, антивирусни програми, IPS, IDS системи и така нататък. Но в общия случай сигурността на интернет това не е достатъчно, за да могат служителите на една компания да работят отдалечено. Така че в общия случай с въведението на новите технологии за зареждане на код, например през браузър, като обявите, изникват голям набор от проблеми, които са свързани с сигурността. И най-вече от гледна точка на това, как този зареден код да се гарантира, че не може да повреди системата. Целта на Java Security Sandbox модела е да позволи код, който би могъл да увреди нашата система, да се зареди по сигурен начин. Т.е. по такъв начин, който гарантира, че той не може да увреди системата. И всичко започва далечната 1998 година, когато е въведен самия модел. А какво представлява той? Имаме някакъв браузър, имаме някаква Java виртуална машина, която се стартира в браузъра. Тази Java виртуална машина се стартира с техния код, а с всички JDK класове, които се стартират като тръстен код. Т.е. това е код, който може да изправи всичко със системата. Да чете файлове файловата система, да трие файлове, да се връзва към мрежата и така нататък. От друга страна имаме remote code. Пример за това нещо са аплетите. Аплетите се зареждат в браузъра, обаче първоначалният sandbox модел не позволява те да изпълняват голям набор от действия. Например, първоначално аплетите не могат да открият файлове от файловата система. Не могат да се вързват по мрежата и така нататък. Тоест виждате, че това е един доста ограничен модел в Java платформа по отношение на sandbox модела. Така че в общия случай кода, който се изпълнява Java виртуалната машина в браузъра, се разделя на два домена. Тръстит и нътръстит. Единия може да прави всичко със системата, другия е доста ограничен по отношение на това какво може да изпълнява като код. Така, в общия случай модела лека-полека еволюира. В JDK 1.1 вече се въвежда подписване на аплети. Аплетите могат да се подписват с дигитални сертификати, което автоматично ги прави тръстен. Т.е. когато подпишеме някакъв аплет,
и той се изпълнява в нашата Java Virtual Machine, да го зададим през браузъра. Той може да прави всичко с системата, както и системния код от JDK библиотеки. Въпреки това, това нещо не е много е доста ограничително. Тоест, това нещо пак ни позволява да изпълняваме отдалечен код, той да има повече права да модифицира нашата система, но въпреки това, това е доста ограничително. Какви са стъпките на кратко за подписване на един атлет? Компилира се атлета, след това се създава един jar файл за атлета, тъй като идеята от JDK 1.1 е, могат да се използват стандартните механизми за подписване на jar файлове, за да се подписват и атлети, които да се стартират в клиентския браузър. След това се генерира, разбира се, двойка public private ключове, подписва се jar файл на атлета, експортва се сертификат за публичния ключ, сертификата се импортва в Java виртуалната машина на браузъра, след това апплета се зарежда и се стартира. Така, вече в JDK 1.2 и така наречения Java 2 security модел са въведени права на базата на access control списъци. Тоест, тук вече може да кажем един апплет или някакъв друг отдалечен код, как може да се зареди от виртуалната машина. Като за целта дефинираме една от правата. Правата се дефинират в едно security policy, което е част от инсталацията на Java виртуалната машина. Това е един конфигурационен файл, който описва в общия случай какво даден код може да прави със системата. Стандартно security правилата се създават в формата grant codebase, като codebase указва мястото, където е зареден нашия код. В случая това е мястото, където е зареден атлета. Това нещо динамично по време на class holding се сетва на текущия class holder. В случая казваме, че атлет зареден от java.day.bg има право да изтрие цел Windows. Като видите, че тук вече може да задаваме права на базата на location, т.е. на URL-и, от които са заредени, от който е зареден нашия отдалечен код. Също така, самите правила вече се проверяват с две средства в Java виртуалната машина. Това са Security Manager и Access Controller. Малко ще разгледаме как те се използват, за да се прави проверка на правата за съответните аплети. Тоест, как тези механизми се използват, за да се направи проверка дали дадения аплет може да изпълни нещо с нашата система. Тъй като до JDK 1.2 този модел е code-centric, или той е базиран на код. Имаме някакъв location, примерно някакъв сайт, някакъв директор от файловата система и на базата на този location ние задаваме някакви права, някакви permission. Примерно това може да е право за четене и писане на файла, може да е право за достъп до мрежата и така нататък. Та, в общия случай вече нямаме идеята за trusted и untrusted код. Тук вече имаме така наречения protection domain. Това е нещо, което човек много често може да среща в практиката. Protection domain е два типа. Системен и приложен. Системен, разбира се, отговаря на JDK core класовете, а приложен отговаря на всички класове, които са заредени от аплета или от някакъв друг отдалечен код. Та разликата вече между trusted и untrusted code и protection domain е това, че системният код и приложеният код са обект на едно и също security policy. Protection domain, разбира се, може да го вземем на базата на за всеки един клас. Примерно да кажем апплет, get клас, get protection domain. В този protection domain се пази code source, т.е. това е мястото, където е зареден текущия апплет, примерно някакъв сайт. И също така се пази списък от правата за дадения апплет. Това са правата, които са зададени в security policy файла. Допълнително едно право може да налага друго право. Пример, ако имаме право да изтрием целото, имаме право да изтрием и целото с S32. Също важи и за location. Може да задаваме права, т.е. правата, които задаваме за java.day.bg, автоматично се прилагат за кода, който е зареден от java.bg, наклонена demo applet. В общия случай, след като един код се изпълнява и той може да премине през много нишки на изпълнение. Също така той може да мине през много protection domain.
Примерно, представете си, че викате код от една библиотека, тя от своя страна извиква друга библиотека, която създава нова нишка, тя извиква трета библиотека и така нататък. Тоест, кода, който се изпълнява, минава през много protection domain. Това ще рече, че в общия случай за всеки един отделен protection domain, през който минава нашия код, имаме различни права. Тоест, една библиотека може има права да пише на файловата система, друга библиотека има право да се връзва в мрежа и така нататък. Така че едно изключително важно правило в security модела на Java е следното. Правата за текущо изпълнявания код се определят от сечението от всички protection domain, през които минава изпълнението на кода. Това включва всички библиотеки, които се изпълняват по време на изпълнение на текущия код, както и всички текущо изпълняващи се нишки. В JDK.LT 1.4 вече този модел допълнително ни дава възможност да оказваме и роли, които изпълняват код. Тоест до момента кода беше код-центрик. Имаме някакъв локейшн, имаме някакъв сайт и някакъв набор от правила, които могат да се зададат за кода, който се зарежда от дадения локейшн. В JDK.3 и в 1.4 е въведен така наречен Java Authentication Authorization Service, който дава възможност да оказваме роли на кода, който се изпълнява. Тоест, разширява се синтаксиса на security policy-то, като ние допълнително вече можем да задаваме роли за кода, който се изпълнява. В случая, примера по-отдолу, казвам Grand Principal, показвам някакъв клас, който в случая е LDAP Principal, т.е. моите роли ми се базват в някакъв LDAP сервер, което показва някакво име на ролята и съответните permission. Тоест вече security модела в Java и съответния protection domain за дадения код се определят от три неща. Мястото, от където е зареден кода, правата, които имаме в този location, както и набор от роли, които могат да се изпълняват. Тоест това са потребители, които са логнати в системата. Това, което Java ни позволява, е да реализираме модули за авторизация и аутентификация на потребители и съответно този механизъм се вързва, както видяхме тук, с security модела в Java. Тоест, дава ни разширение на security policy модела в Java платформата. Другото нещо е, че пак да го споменем, че Java Authentication Authorization Service в общия случай може да се използва и независимо. Тоест, това е библиотека, която ни предоставя две неща. Аутентикация и авторизация. Аутентикацията се реализира на базата на така наречените Pluggable Authentication модули. Тоест, ние можем да имаме различни източници, които да аутентикираме нашия потребител. Като Java в общия случай се използва и в Java Enterprise базирани сървъри, не само в Security Sandbox модела на Java. По-скоро Authorization частта на JAS е точно тази, която разширява security модела. Тоест, ние казваме как на база на тези правила се определят някакви пърмишени за текущия потребител, който изпълнява кода в Java виртуалната машина. В общия случай вече Protection Domain, пак да го споменем, вече съдържа три неща. Източника на мястото, от което е зареден кода, правата за този код, както и списък с ролите, които могат да изпълняват някакви неща. Въпрос? Основните класове на Java какви са? Имаме някакъв клас Login Context, който е Java Security Out Login Context. Това е основният клас, от който си създаваме subject-и. Subject-а отговаря на един потребител. Тоест на логин контекста му казваме, искам да ми се зареди конкретния логин модул, който е инстанция на класа Java Security Out SPI логин модул. Тези логин модули може да ги имплементираме, да ги добавяме на клас пътя на нашето приложение, така че да ги регистрираме към нашата система. Не случайно се казва, че те са плъгъгъл, защото ние можем да варираме различни модули за логин и аутентификация. Това може да е LDAP модул, може да е модул, който е базиран на база данни и така нататък. След като логин потребители се създаде този subject, ролята на JAS е да обвърже въпросния subject обект с набор от роли.
поле да се представят от принципа обект, който е Java Security Principle. Така че в общия случай един subject има много принципал инстанции, които отговарят на ролите на текущия потребител, който е логнат в системата. Как на базата на текущия логнат потребител да проверим, че имаме някакви права? Т.е. да проверим, че нашото security policy отговаря на някакви права на текущо изпълняване на код. Това ще го видим за мъничко. В общия случай, типичният поток за permission checking до версия JVK 1.4 и това е основният security модел, който се използва до ден днешни до версии на Java, е следния. Когато се стартира нашата система, се инсталира две неща основно. Security policy, което by default отговаря на конфигурационния файл от инсталацията на JVK. Това е security policy, което ни казва на какви източници на код и на какви роли, какви права задаваме. След като се инсталира security policy, се инсталира и Security Manager. Примера с аплетите, се инсталира един аплет Security Manager, който в общия случай дефинира by default права за всички аплети, които се зареждат от потребителския браузър. След като системата се стартира и инсталира вече някакъв Security Manager, инстанция на Security Manager класа, второто нещо е вече да се изпълни самия аплет. Та по време на зареждане на аплета какво се случва? Прави се верификация на байткода, така че да се гарантира, че по някаква причина аплета не съдържа байткод, който не отговаря за сертификацията на Java виртуалната машина, след което се сетва Protection Domain на класовете на аплета. Protection Domain съдържа източник, от който се зарежда аплета. Това може да е някакъв сайт, може да е файловата система и така нататък. Сетват се правата за дадения аплет на базата на това, което имаме в нашото security policy. И разбира се, се сетват някакви just роли, ако сме ги задали в конфигурацията на security policy. След като се изпълнява някакъв системен код, примерно отваряме някакъв нов файл output stream, вътре в имплементацията на файл output stream, това, което прави JDK, е да вземе security manager и да извика метода check permission за текущия контекст, т.е. текущата нишка, има някакъв текущ контекст, който е набор от всички protection domain на кода, който се изпълнява. След като се случи това нещо, се проверява дали нашия текущ код има право да отваря output stream, т.е. да пише в някакъв файл. Така работи JDK. В цялото JDK логиката е следната. Взима се security manager, се проверява. Ако има инсталиран security manager, тогава се проверява правата за текущо изпълняване на код на базата на security policy, което имаме. И ето ви пример за това нещо. Примерно някъде вътре в нашето положение, в JDK Core Code, може да има такъв код. Задаваме някакъв socket permission, който ни оказва, че може да се вързваме и да приемаме конекции от javaday.bg от код 8000 до код 9000. След това взимаме текущо инсталирания security manager, и проверяваме, ако Security Manager не е null, тази проверка ни проверява дали Security Manager е инсталиран или не, тогава проверяваме дали имаме право да отваряме конекция към java.be. Когато извикаме check permission, от текущата нишка се взима protection domain и на базата на този permission се проверява дали текущия protection domain и набор от protection domain, които са нагоре по call stack, т.е. нагоре по извикването на методи на текущата нишка, имат право да отварят връзка към java.bg на порт от 8000 до 9000. Ако няма да създаде security manager? Ако не сме го сетали. Т.е. първата стъпка е системата да извика System Set Security Manager. Ние трябва да го сетваме, не се сетва автоматично, така? Автоматично се сетва примерно в Java браузера. Т.е. тя сетва Applet Security Manager. Ако пишете Application Server, ако пишете някаква друга мейдж среда, примерно OSGI, ако пишете още някаква плъгин система, в която зареждате някакви модули, тогава вие трябва да си сетнете на ръка някакъв Security Manager. И в общия случай да си имплементирате свой собствен Security Manager. Но не е задължително да имате Security Manager. Т.е. ако се върнем малко по-рано по слайдовете, вторият механизъм, по който може да проверяваме права, е с Access Controller. Разликата между Access Controller и Security Manager са две.
Първото при Access Control е да има изделена Security Manager. Тоест, когато кажем Access Control Check Permission, на базата на Security Policy, което имаме инсталирано, се прави проверка за правата на кода. Не е необходимо да извикваме System Set Security Manager. Втората разлика е, че в Security Manager класа са оставени много legacy методи. Тоест, версията на JDK 1.0, когато имаме доста стриктен sandbox модел, който директно проверяваме, че вътре няма права да пише в файлова система, няма право да отваря конекции и така нататък. В Security Manager има един особен оставен голям набор от методи от типа check read, check write, check connect и така нататък. Това нещо в Access Controller го няма. Имаме само един check permission метод. И всъщност Security Manager от версия JDK 1.4 нататък е имплементиран така, че да извиква Access Controller.check permission. Така че това са двата механизма в общия случай, които може да използвате. Другият недостатък е, че ако използвате Access Controller, вие не можете да кастомизирате текущото Security Policy. Тоест не можете да кастомизирате механизма, който проверявате за права. Защо? Защото Access Controller използва by default Policy механизма, който е реализиран под разбиране в Java на виртуалната машина. Това е с Security Policy Configuration файл, в който сме задали права и така нататък. Другото нещо е, че Access Controller ни предоставя допълнителни алгоритми, по които, например, може да ескалираме правата по време на изпълнение на текущия код. Тоест, ако има някакво protection domain, на които се изпълняват, с Access Controller, например, може да отрежем част от тях. Тоест, може да кажем, че искаме да проверяваме permission-ите спрямо конкретни protection domain. Нещо, което в Security Manager го нямаме като функционалност. Което, разбира се, е доста добро, защото допълнително ни дава възможност да реализираме по-гъвкав модел на сигурност, когато в общия случай имаме инсталиран някакво security policy, което използваме. Така. След това, също application кода, т.е. пак да кажем, ако пишем application server, ако пишем някакви booting системи и така нататък, които зареждат някакъв отдалечен код, те могат да използват или Security Manager, да инсталират свой собствен Security Manager, или да използват Access Controller класа, за да проверяват спрямо правата, които са зададени в Security Policy-то на Java виртуалната машина. Пример за използването на Access Controller. Пак имате някакъв Socket Permission, само че става разлика, че за разлика от Security Manager, вие директно проверявате дали текущото Security Policy ви дава право да изпълните съответния Permission. Т.е. Access Controller Check Permission отдолу отново взима Protection домена на текущата нишка, когато се изпълнява този код и проверява дали този, сред правата на този Protection домен имаме право да отваряме връзка към java.bg на съответните портове. Като допълнително имаме възможности да, така да кажем, да ескалираме нашите права. Т.е. допълнително нашия код има възможност да извиква методи като Access Controller.doPrivileged. Какво прави doPrivileged? Когато извиквате doPrivileged, в общия случай вие подавате някаква логика, която да се изпълни в тялото на метода. Това е някакъв Privileged Action. Това нещо ще рече, че всички Protection домени се отрязват. Т.е. текущата нишка, всички Protection домени нагоре от текущата нишка се изхвърлят и те получават автоматично всички права. И правата за изпълнение на даден код се проверяват спрямо protection домена на това, което сме подали в doPrivileged. Пример, интересен пример за това нещо е следния пример. Има някакво приложение, което достъпва някакъв системен код. Този системен код иска да прочете някакъв файл от файловата система, но нашето приложение няма право да чете от този файл. Имам това някакъв log файл, който е необходим, за да върне някакъв резултат. Е, by default, security модела ще бъде security exception, защото пак да споменем, правата, ефективните права на текущия код се определят като сечение на всички protection домени. В случая имаме сечение на protection домена на нашето приложение и системния домен. Системният домен има всички права, а нашето приложение няма право да чете от файла. Така че, примерно, когато в системния код извикваме Access Controller до Privileged, не се проверяват правата на приложението, ами само на системния код. Също може да правим по отношение на JAS subject-ите, т.е. на потребителите, които са логани.
може да кажем subject.us и да подадем някаква subject инстанция, тогава правата се проверяват спрямо subject-а, който сме подали. Тоест, по време на зареждане на гласа, ние не знаем кой се е логнал в системата. Зарежда се някакъв оплет, единственото, което знаем, е мястото, от което се зарежда оплета, плюс правата, които има този оплет. След това се логва някакъв потребител в системата и на базата на този логнат потребител ние искаме да направим някакъв permission checking. Е това нещо става посредством subject.doas, на който подаваме инстанция на subject-а и спрямо този subject се проверяват ефективните права, зададени в security policy. В общия случай, пак да споменем, модела, който се предоставя от Security Manager е доста customizable. Например, едно интересно приложение на него е в Oracle Database. JRocket, градената виртуална машина в Oracle Database, която ни позволява да изпълняваме Java Code и на JavaStorm процедури в рамките на Oracle Database, например, разширява този модел, като за източник на кода може да е схемата на базата данни, да не е някакъв локейшн на файловата система или отдалечен локейшн, ами самата схема на базата данни, в която сме регистрирали нашия Java код. Последното е едно интересно приложение на Custom Security Manager. Вече в JDK 1.5.1.6 този sandbox модел допълнително се е подобрявал. Например, добавя се LDAP поддръжка за JAS. Това, което видяхме преди малко в примера, с LDAP принципъл, който задавахме в конфигурацията. В JDK 1.7 и 1.8 вече се добавят допълнителни подобрения основно по отношение на перформанс. Тоест, в Access Controller Group Privilege аз мога да дам набор от права, спрямо които да се направи проверката на текущия контекст. Това нещо нямаше до момента в старите версии на Java и това нещо подобрява доста перформанса на различни приложения, които зареждат модули, отдалечено, application сервери, Java виртуална машина, която зарежда аплети, браузъри и така нататък. Java 1.9 и вече отвъд Java 1.9. Както знаете, до година се очаква да излезе версия 1.9 на Java. Като вече в версия 1.9 навлиза така наречената модулна система в Java. Тоест вече вие ще могат да се инсталират в Java JDK класовете и те да са развити на модули. Тоест вече вие нямате едно монолитно JDK с примерно 5000 системни класа, RMI, Core и така нататък, ами всичко е разбито на модули. Също така вие ще можете да реализирате модули, които да се инсталират в рамките на JDK и на текущата Java виртуална машина. Този модел на модулност в JDK 1.9 и по-нататък налага модулите да могат да използват текущия Security Sandbox модел, който е наложен още в версия 1.4 на Java. Тази връзка, тъй като модулите се дефинират така наречения проект Jigsaw, който предоставя две основни неща. Модулна версия на Java, както е възможност да реализираме модули за Java платформата. Като модулите в общия случай се зареждат от различни клас холдери, както примерно се аплетите. Всеки един аплет се зарежда в свой собствен клас холдер, който оказва кой е протекшен домена на съответния аплет. Така и модулите вече имат свой собствен protection domain. Всеки един модул има отделен източник, това е мястото, където се е заредил модула. И също така има набор от ефективни права за текущия модул. Това нещо допълнително ни позволява да слагаме права вече и на системния код. Тъй като в момента JDK е монолитно реализирано. Т.е. всички JDK класове са на едно място на гласкани, около 5000 класа. След като те се разбият вече на модули в рамките на Smog JDK, на базата на тези системни модули ние можем да задаваме различни права на базата на текущия security модел, който имаме в Java. Тоест, тъй може да кажем, че модула Java RMI има право да отваря връзки по мрежата до всички сервери, примерно. Или пък модула Java IO има право да пише по файловата система и така нататък. Тоест нещо, което до момента го нямаше в security модел на Java е да се дефинират права за системния protection domain. Тоест да се окаже, че системния, конкретни части на системния protection domain могат да правят конкретно нещо с текущата система.
която върви на нашата Java Virtual Machine. Въпроси в момента по Sandbox модела. Да? Да, да. Значи, това е може би стандартният пример със зареждане на код от таблети. Друг пример, поне в моята практика, е реализация на OHJSD. Не знам доколко вас сте запознати с модулност от Java платформата, но принципно мени средите, като Application сервери, OHJSD и други плагин среди, те в общия случай дефинират права на базата на модулите, които зареждат. Тоест, примерно, вашето приложение дава възможност да зареждате различни модули и всеки един модул има конкретни права да прави нещо с системата. Примерно, модул A може да чете файл в дадена структура, модул B може да се вързва към някакъв сайт, мрежата и така нататък. Така че в общия случай този модел на права е приложим в абсолютно всички менедж среди за Java. И то менедж среда е система, която позволява да зареждате динамично код. Да, значи CSS, ако се върнем по-назад малко, нещо, което не го споменах в екзекуторите модела, е, че от така наречения cold source, т.е. мястото, където се зарежда съответния protection domain, имаме допълнително и подписване на кода, т.е. на базата на текущите сертификати ние можем да кажем, че от дадения cold source, ние имаме списък с потребители, които са подписали съответния апдейт. Това е още от версия 1.1 на JDK. За текущия CSS файл, в общия случай, идва by default с инсталирани certification authority, на които ние вярваме. При OpenJDK е интересен въпрос. Не съм дълго внимание. Принципно JDK, OpenJDK е до 7 референс имплементация на Java и CSS файл би трябвало да съдържа същите сертификейшн на торентите и сертификати, както и стандартната Java. Това е интересно, наистина. Да, файлът си е по един и същи формат, т.е. би трябвало да има разлика. Други въпроси? Отношение на Sandbox модела? Така да продължим нататък. Втората част вече е извън Sandbox модела. Тоест, ние видяхме един доста рестриктивен модел, който ни дава обаче доста голяма гъвкавост да изпълняваме колкото да речем практика на Java Virtual Machine. Това е модел, който се базира на доста добри практики и да влезе основно в Unix базираните системи. Но допълнително това, което ни предоставя Java платформата и което също се развива посредством новите версии на Java, са API-тата, които ни дават възможност да реализираме сигурни приложения. Какви са тези API-та, най-накратко? В общия случай, докато Sandbox модел нали, ни дефинира стриктен модел за изпълнение на код, API-тата ни дават възможност да имплементираме сигурност в нашите приложения. Накратко, това е набор от библиотеки, които Java ни предоставя стандартно, за да реализираме сигурност в нашите приложения. Първото е Java Cryptography Architecture, което ни предоставя една от криптографски алгоритми, накрат ще видим с малко. Следващото нещо е Public Key Infrastructure Utilities. Това са средства, които ни дава възможност да генерираме двойки, публичен, частен ключ. Това са ни класове, които ни дава възможност да работим с сертификати, дигитални сертификати. Имаме да проверяваме дали някакъв сертификат е валиден спрямо някакъв Certification Authority. Това е изключително полезно да организираме приложения, които разбира се използват по една или друга причина, дигитални сертификати, примерно при онлайн търговията и така нататък. JSSE или Java Secure Socket Extension, това е разширение на стандартните Java сокети с поддръжка за TLS и SSL протоколите. Следващите две неща се използват основно за Java GSS API-то, е механизъм, който може да се използва вместо Secure Socket Extension. Тоест, това е, така да се каже, плъгъл време, който ни дава възможност
на база на токени, които се обменят, да реализираме сигурна комуникация, нещо, което е алтернатива на Secure Software. Докато Java SSL, ако бъде Java Simple Authentication and Security Layer, той ни дава възможност да реализираме различни механизми за аутентификация. Т.е. той е пак абстрактен фреймворк, който ни дава възможност да обменяме authentication data между клиента и сървъра. Но в общия случай различните имплементации на SSL казват как съответните authentication опции да се интерпретират. Java Cryptography Apple на кратко какво предоставя. Там е възможност да създаваме дигитални подписи, да създаваме message digest-и, да работим с криптографски шифъри и също така да използваме различен набор от алгоритми и криптографски услуги. Основните, почти всички security библиотеки в Java платформата са bootable. Т.е. ние може сами да сериализираме наши алгоритми, които наследяват конкретни интерфейси от security библиотеките. Ти алгоритми да ги зададем на клас пътя на нашето приложение и да ги използваме чисто bootable. Т.е. security библиотеките в Java не са обвързани с конкретни имплементации на алгоритми, например за криптиране на информацията и така нататък. Всичко идва от провайдери или от вендори, които произвеждат съответните алгоритми. Сън, още на времето, имат свои собствени имплементации на голям набор от стандартните криптографски алгоритми, които могат да се използват и да инсталирани с JDK. Java Cryptography API-то има по-добра архитектура, независимо от криптографските алгоритми и разбира се, продължава да се развива. Тоест, в версия JDK 1.8 и в новите версии на Java съответно, се очаква да навлизат все по-силни алгоритми за криптиране. Именно алгоритми, които изискват ключ с по-голяма дължина, примерно от 128 бита на 1024 бита и така нататък. Тоест, в общия случай, криптографи и библиотеките се развиват в насока, която дава възможност да се реализират алгоритми, които изискват повече усилия, за да предоставят по-силна комуникация, така да кажем. Средствата за организация на public key infrastructure какво включват? Дигитални сертификати, т.е. класове за работа с дигитални сертификати, класове за работа с така наречените certificate revocation lists. Това са такива списъци, които оказват някакви сертификати, които са невалидни в общия случай. Примерно, ако някой открадне вашия дигитален сертификат, certification authority може да окаже в така наречения certificate revocation list, че този сертификат е невалиден. Същото нещо може да се реализира на базата на OCSP протокола. И също така имате възможност да пазите сертификатите и публичните и private ключовете в така наречените key и trust store. Като в общия случай това, което Java ми предоставя стандартно е така наречения JKS и Java Key Store, който е формат специфичен за Java, който ми дава възможност да съхраняваме публични ключови и сертификати. Въпреки това, JDK поддържа и продължава да поддържа в новите версии, особено от JDK 8 и нататък, серия от стандарти PKCS и така наречените Public Key Cryptography Standards. Изключително важно е специално за Java платформата да поддържа добре PKCS стандартите, защото в общия случай това ни гарантира съвместна работа с други среди, други програмни среди, други езици и така нататък, които също поддържат PKCS стандартите. Така че в общия случай в новите версии на Java, така да се каже, се инфорсва девелоперите да ползват неща, които са съвместими с тези стандарти, а не са специфични за Java. Например, JKS, което е Java Key Store. Това е преговор на това как става един Certificate Revocation. В общия случай създава се един Certificate Revocation Request и на базата на този request се проверява дали в списъка с сертификати, които са отхвърлени или посредством OCSP протокола, даден е сертификат отхвърлен от Certification Authority или не, т.е. дали е валиден или не. Така че средствата за работа с Public Key Infrastructure Java продължават да се развиват. Особено в насока, която ни дава възможност да работим с сертификати и ключове. Secure Socket Extension-ите за Java, разбира се, това го споменахме. Тоест, те са разширени на стандартните софтуери в Java за работа с TSL и SSL протоколите. Те също продължават да се развиват. Тоест, в версия JDK 1.8 е въведено нещо, което се казва Server Name Identification.
Това най-просто казано е нещо като виртуален хостинг. Тоест, когато клиента се връзва към някакъв сървърен сокет, той може да окаже име на съответния сървър сокет, към който да се вържи. Тоест, може да имат нещо като виртуален хостинг на ниво Secure Socket. Да, GSS библиотеки, които ни дават възможност да комуникираме посредством токени, т.е. обменят се Secure Токени. Като това е абстрактен фреймворк, който в общия случай тия токени се интерпретират в конкретна имплементация. Примерно, GSS API-то поддържа доста добре Kerberos. И до момента също все още в Java, GSS API-то е основният механизъм да реализираме Single Sign-On с Kerberos. Но, разбира се, могат да се поддържат и други протоколи, които са пак базирани на някакъв токен, Security Token. Като GSS API-то също продължава да се развива. Основно по отношение на поддръжката за новите версии на Kerberos протокола. Като друго важно нещо е, че GSS библиотеката може да се използва от JAS за authentication цели. Тоест, authentication механизмите от JAS могат да използват GSS фреймворка, за да направят аутентификация, например, по Kerberos и направят single sign-on аутентификация посредством Kerberos. И SASL, разбира се, което споменахме, че е стандартен и абстрактен механизъм за реализация на механизъм за обмяна на authentication data между клиента и сървъра. Тоест, SASL в общия случай дефинира някакъв набор от property-та, които, примерно, са парола на потребителя, име на потребителя, роли на потребителя и така нататък. Вече как се интерпретират тия данни, как се парсват и така нататък, това не е зависимо от SASL библиотеките. Това нещо може да се реализира от JAS, от други библиотеки и така нататък. Тоест, това е един абстрактен фреймворк, който може да се използва стандартно за обмяна на authentication данни. Като то също продължава да се развива, основно по отношение на поддръжка за нови пропъртита за аутентификация на потребителите, които се предават по мрежата и, разбира се, нови имплементации на самата SASL библиотека, които дават възможност да се реализира обмяна на authentication данни и тяхната интерпретация, разбира се. Въпроси по Security App от Java. Тяхната еволюция. И така, ще споменем някои добри практики вече за работа и за разработка на сигурни приложения. Тоест, до момента ние видяхме двата стандартни механизма, които Java ни предоставя да реализираме сигурност на нашите приложения, но те не са достатъчни. Тоест, все пак, ние като девелопери трябва да следваме един набор от добри правила, за да може да разработваме сигурен код. Първото, разбира се, най-важно нещо е да се следват добрите практики за разработка. Да се прави валидация на входните данни, да се внимава при обработката на грешки, т.е. да се гарантира, че кода се обработва внимателно, да се гарантира, че в общия случай нямаме динамично постигане на SQL заявки по ползване JDBC и така нататък. Да се затваряме правилно ресурсите, така че в общия случай нямаме memory leakове. Това са неща, които не са специфични за Java, но, разбира се, това са практики, които трябва да се следват при програмиране на какъвто и да е език. Вече има някакви неща, които са специфични за security модела в Java. Едно такова нещо е security manager. Много библиотеки не са разработени да работят с security manager. Един такъв пример, който аз имам в практиката, е JSON библиотеката на Google. JSON в общия случай използва Reflection, за да прави машлинг на JSON, на Java обекти към JSON и от JSON Java обекти. Но JSON библиотеката не прави проверки за дали кода, който използва нашата JSON библиотека, има право да използва Reflection. И когато в общия случай инсталирате една такава библиотека в, да речем, Java, която стартира на браузъра, или в някакъв Java Enterprise Server, или в OSGI среда, когато нашето приложение се опитва да използва JSON, гърми. Гърми, ако няма достатъчно права да работи с Reflection. Тоест, виждате, че ако системи и библиотеки, които използваме, не уважават Security Manager в Java, ние трябва да дефинираме допълнителни права, които да могат да дадат възможност на нашия код да се изпълнява, да изпълнява код от библиотека, която няма Security Manager. Така че, когато разработвате приложение, мислете си винаги за това какво правите, дали отваряте файлове, дали се опитвате да се вържете по мрежата, дали използвате Reflection
и винаги правете проверка с security manager дали имате право да изпълнявате съответните права. Или обхващате съответния код с access controller до privileged блокове. Ако знаете, че кодът, който се изпълнява в вашата библиотека, трябва да може да се изпълнява и от приложение в managed среда. Това е едно така важно правило. Другото нещо, разбира се, е да се дава минимален набор права с на кода, който в общия случай достъпва вашата система. Тоест не трябва да давате повече права от тези, които са необходими. Това понякога е трудно, защото понякога изисква доста детално да анализирате какво вашето положение се опитва да прави със системата, за да дадете максимално добре дефинирани права за работа със системата. Разбира се, трябва да се избягва копипействането, защото ако кодът, който сте копнали, има security link-ове, то ще ги модифицирате, разбира се. И разбира се, едно друго интересно нещо в практиката, което много хора не си дава сметка за него, че когато се върнат някакви ексепшени, те могат без да искате да ексползват sensitive данни към потребителите. Примерно, ако се върне някакъв ексепшен, той може да съдържа в своето съобщение информация за пътя до някакви файлове на системата и така нататък. Stack trace на ексепшен също може да съдържа информация за това какво се съдържа във вашата система. Така че в общия случай внимателно конструирате вашите грешки и обработвайте съответно внимателно. Това беше. Благодаря ви.